Здравейте, приятели! Добре дошли на днешното малко по-различно видео, в което искам да ви покажа и другата страна на транспорта. Не само шофьорската, ами и спедиторската. Да видите как се търсат товари, как се взимат и как като цяло се случват нещата. Ще ви покажа една от най-големите и най-добрите английски платформи. Европейските са много сходни, Българските също, предполагам, не съм влизал в такава, но мисля, че няма голяма разлика. В България, мисля, че беше спедитор поне преди 10 години и повече. Така, да започнем от там, че ние се намираме ето тук, в този район, в момента. Виждате, къде е Ливърпул и къде е Манчестър. Нека сега отворим платформата. Казва се... Куриер Exchange или Хоулич Exchange. Сега, като отида на. Това е първата страница. Другите табове, освен Уолтс, няма да ги отваряме, тъй като има доста лична информация. Сега отиваме на Уолтс и първо ще скрия информацията и от там. Така, ето това представлява платформата. Виждаме сега тук тази скала, която е, а, какво превозно средство имаме. Моторсайкъл, кар, миниван, ван до 3 метра, ван до 4 метра, т.е. бус, под ван имам предвид бус, 4 плюс метра, 7, 12 тона, 18, 26 и 13,6 има и а, контейнеровози 40 фута 44 футови контейнери и така, нас ни интересува ето това 13.6 Arctic което е прицеп а, сега виждаме тук date е anytime Тоест .е. всичкото, което го има в платформата и виждаме ето тук 513 курса. Надявам се да виждате къде ми е мишката. Има 513 курса в цялата платформа. Пак казвам, че това е най-добрата и най-голямата в Англия. А, с това видео тъкмо ще видите и в момента какво се случва с пазара, а, индустрията и транспорта като цяло. Значи тези 513 курса в момента са супер малко. Като казвам малко, а много са малко. Когато има работа и индустрията върви, тук са обикновено между 1000 и 1600. В момента са 513. Сега ще ви обясна тези звездички какви са. И сега тук отиваме на... Мога да си изберем Today плюс 10 дни днес, утре, вторник, петък или да си избереме дата. Нас ни интересува за днес. Казахме, че се намираме под Ливърпул. И ето това са курсовете, наличните курсове в момента. трябва да се придържаме горе в тази ерия, в този район, защото знаете, че празните мили са разход няма как аз да съм а, примерно е тук в Уирал и да взимам курс от а, Шефилд или Донкастър. Това са супер много мили. А, което не е оправдано. Всичко, всичко се смята. Така, сега да видим например този курс. Зелените звездички, когато са звезди, виждаме две. Тоест има два курса в този район тук отново са два. Като отидем на него, тези сините черти, виждате, показва на къде е курса. Т.е. дали е на юг, на изток, на север, на запад и така. Когато е само една стрелка, т.е. това означава, че има само един курс от този район. Виждате, например, тук са четири. Лилавите са курсове публикувани преди повече от 30 минути, зелените са курсове публикувани наскоро. И след 30 минути те пак ще станат а, лилави. Както и да е, това е не е толкова важно. А, само да кажа, че ето тук може да си избираме от а, location и дестинация. Тоест, откъде къде да ни търси. В случая сме му дали цялата карта да виждаме. И сега да започваме. Примерно, ето този ми е най-близо. От. Елис Марпорт. Отиваме на него и виждаме, че курса е от Елис до Холихит, което е 83 мили, което е добре горе-долу, но виждаме, че пикъп, товаренето е преди 11 часа на 15. И сега не знам защо понякога платформата показва такива, при положение, че сме му дали днес което мен много ме дразни да ми показва други дати. Днес е 8, а това е курс за 15. Този автоматично отпада. И когато, а, да видите, ето тук, когато му дадох за днес, курсовете за днес са едва 270. И това е за цяла Англия. Плюс Шотландия. Ето това, цялото нещо е 270 курса, което е изключително малко. Когато има работа и дадем да търси само за днес, тук обикновено са по 500-600 и нагоре. Когато, казвам, когато има работа. Сега няма. Значи тук до преди 2-3 седмици, може би месец, нека го кажем месец, от средата на август до към средата на септември, тук, този район, беше с повече от 15 курса. В момента виждате, че има 1, 3, 5, 6 и Ливърпул, 7. Да вземем тук Крю, примерно. Пак не е много близо, но горе да остава. И стават 8 курса. Когато има работа с обикновено между 15, 20 и така. И може да се избира. И когато има по принцип работа и курсове, тогава а спедициите и логистиките дават много добри цени, тъй като няма кой да ги кара съответно. Когато има много транспортни фирми налични, които взимат товари, тогава естествено курсовете са по-малко и цените падат много. Другото, което мен много ме дразни, е че когато отворим курса много, а, няма цена. Първото, което е, виждате, че няма цена, обявена цена, което супер много ме дразни, така работи по принцип а, тази индустрия. Какво трябва да направим, за да вземем този курс? Значи сега аз трябва да сметна тези 83 мили, каква цена ме устроива. Давам му клоут и тук си пиша цената. Например, 300 паунда тук ако имам някакви бележки мога да ги напиша и му давам Submit Quote сега аз няма да го правя това разбира се защото този курс казахме, че не е ни устроива а, исках да кажа, че тези а, цената трябва да се определя аз и това е бит или нещо като търк и да речем за този товар още 10 фирми са дали цена и естествено, че те се избират най-низката и дават курса на тях. Ето в момента от Уорингтън излезна един. Тук още нямаше го. Това е до Бристол. Уорингтън до Бристол. Така, Уорингтън не ми е много далече. Добре е. Курсът е 162 мили. И много рядко, изключително рядко, виждате, че сега тези хора са написали колко е рейта, колко е цената. Пакам, това се случва изключително рядко. Някой да напише колко дава. И обикновено тези, които пишат колко дават, а цените са супер ниски. Нека отворим един калкулатор и да видим сега тези 500 паунда, делено на 162 мили, са 3.08, което не е много зле. Обикновено там варират около 2.80, 2,83-3,20. Много зависи от, а, от километрите, от а, в случая милите. <coughs> Колкото по-малко мили са, толкова повече цената върви нагоре. Колкото повече мили са, цената пада, съответно, защото за 200 мили някъде да ни дадат а, по 3,50, например. Другото, което е изключително рядко пишат и колко тона е, колко палета и така нататък. Ето са, например, този от Рексъм, който ми е близо. А, и пак показвам и за 10, което не ме устройва. Този ми го показва за 8 то 9 Тоест, разтоварване на 9, което също не ме устройва, защото няма как да взема товар на 8, да го разтоварвам на 9, в Англия се краде много, трябва да търса охраняем паркинг и днес, т.е. днес трябва да приключа само с тази работа, трябва да на товара да отида до там, 113 мили, което е нищо, това са 170-80 км и трябва да приключа с тази работа. Да, да но нали сещате, че днес има заплата на шофьора, Утре, когато разтовара, пак, и тези 113 мили няма да са повече от 300-320 паунда, и то не може да се избият само, само шофьорската заплата. Затова винаги трябва да се гледа, да се гледат и тези неща. И ако си мислите, че а, спедиторската работа е лесна, не, не е. Защото трябва да се мисли всичко. Сега, ако аз вече съм... Виждаме, че пикъпа е между 15 и 17 часа. Ако аз вече съм направил един курс за днес, примерно 300 паунда, и съм в този район, и го вида този курс, т.е. аз до 3 часа вече съм разтоварил, и да го взема за, за на другия ден, горе-лово може и да се вържат нещата. Но когато е за първи курс, това е абсурдно. Както е и в случая този, който го видяхме от Уорингтон. Цената е добра, но аз днес трябва да приключа само с този курс, което не е оправдано. То е по-добре да не излиза. А бях трънал да казвам, че много рядко хората пишат какво, какъв е товара. Ето сега, например, тези са написали. Единственото, което е написано е, че деливарето е за 22 часа вечерта на 10. Тоест, не по-рано, не по-късно. И че има два, два товара налични. Тук виждате, единственото, което се пише най-често е дистанцията. Weight, колко тежи, Not Supply. 26 палета, и а, размерите също не се дават. Много рядко пишат дори колко палета са. Виждате на долния курс, курса от Рексъм до Донкастър, 113 мили тегло, номер на палети, а, размерите на палетите, not supplied, няма никаква информация, което мен също много ме дразни. Платформата го дава като опция, може при публикуването на товара, може да се напише, но те не го правят. И когато а, се обада, трябва да питам колко. Ето са тези са написали, че 18 тона, 26 палета, размерите не са дадени. Което в този случай е горе-долу добре написано. Цена пак няма. Тези тук Back World Rate Offer също много ме дразни, тъй като с това искат да кажат, че цената трябва да е за обратен товар. Знаете, по принцип обратните товари обикновено са по-ефтини. Тоест, аз сега от този район, ако сляза да речем на Лондон, товара от Лондон обратно трябва да ми е по-ефтин, само защото искам да се прибирам. Няма какво да правя на Лондон, например. Само, че тези беклоут, на едни може да е беклоуд, за други не е за мен сега. Не е беклоуд това нещо. И аз сега не мога да го взема, защото цената, вместо да дам 300 паунда примерно, ако е обратен товар, за тях трябва цената да е 250, което също е тъпо. И общо взето това е. Озвест 3 горе-долу, пак далечко ми е, но горе-долу. И всичко останало нататъка, Манчестър, Уиган, Столкон тренд, ми става супер далеч. Както казахме, празните мили не са окей. Okay. Тук да кажем, Ливърпул ми е гора-долу добре. Сега да кажем, ето този. Разтоварването е пак за 9, което не ме е устроило. 24 тона. Пак няма цена. Този е от 8 за днес. Разтоварване 8. 87 мили ме устройват, защото колкото по-малко мили са, това означава, че мога да взема и втори курс. Но плащат 300 паунда, което е добре. В случая за 87 мили, 300 паунда са супер. Обаче, 2.9 интернал. Моето ремарке е 2.8. Аз съм сигурен, че те винаги се презастраховат. И на 2.8, т.е. това означава, че товара е висок, 2.9 интерна означава вътреш, а, вътрешния размер на ремаркето. Колко е товарното пространство? Аз съм 2.8, тук са дали 2.9, което пак че по принцип се застраховат, Аз съм сигурен, че на 2.8 ще влезе, но може и да не се застраховат. Може и височината на товара да е наистина 2.9, и, и аз като съм 2.8 няма как да си позволя такова нещо, защото ще отида там. Няма да събера товара, трябва да го канцелирам и става много голяма разправия и лошо ревю за фирмата. Тук в Англия много държат на ревютата и става кофти, много кофти. И няма как да си позволяваме такива волности. И виждате какво се случва като цяло. 279 товара станаха за днес което е супер малко. А, ще ви покажа платформата и когато има работа, да видите тогава цените и броя на курсовете. Тук съм му дал само UK да търси. Има и Евро. Да видим европейските. Пак че това е английска платформа, която, като му дам европейски курсове, това е от Англия за Европа и от Европа за Англия виждате, че в момента от Европа за Англия са все на се четири курса. Два са в а, един, да, и двата са в Холандия. Има един в Италия, Венеция. Нека го погледнем. От Венеция до Лондон. 938 мили, 32 палета и това е. И това обикновено пак са европейски спедиции. Има един от Полша и това е Румъния, България. Виждал съм и от България. Днес, за съжаление, няма. И имаме четири курса от Англия за Европа. Тоест три от Англия, един от Шотландия. Например, от Лондон. Тоест, малко над Лондон, Милтън Кис, имаме до Германия. 800 мили, цена пак няма, пак трябва да се оговара и когато обикновенно да върна английските, когато клоутвам, т.е. когато давам запитване, да речем, нека го вземем този, давам клоут, пиша да речем 300 паунда и му давам submit клоут. И това нещо отива в приспедицията. Те го разглеждат и ми се обаждат. Тоест, ако ги устройва цената, разбира се. Обаждат се, оговаряме се и ми го дават. Така се случва като цяло взимането на курса. Тук на Дайари няма да го отварям, тъй като има много информация лична. А святка Дайарито, там вече виждате, че а адреси също няма. Има само почтенски код. Няма фирма. От къде за къде? Няма адрес, няма улица, нищо не се вижда при първоначалния изглед. Цялата информация се получава, се вижда в ордера, когато ми пратят работата. Има един ордер, в който е показано вече всичко. И обикновенно това, тази спедиторска работа е, както казваше тук е един колега, а, както какви му бяха точно думите, Айде, няма значение да не се обиж, обиди някой. Ромска работа. А, страшен пазарлък е. Всичко е като на сен битак. Сега, за този курс, примерно, ако му дам 300 паунда, и те нямат други оферти, по-низки, те трябва да го дадат курса и съответно ми се обаждат и почват. Ама сега, товара е само 18 тона, ама то е леко, ама те са само 80 мили, а можем да ти дадем 260, да се едно купуваме кола. И аз почвам, не, не, 260 са малко, трябва да са поне 280, ама дайте да се срещнем по средата. Ете, кола е, такова е. Сигурен съм, че европейските са същите. Тук излезна един. За днес ми да уич ми е горе-долу добре. И е на 11. А другото, което е 180 мили. А, другото, което е винаги, когато букваме курсовете, трябва да гледаме. Има много места в Англия, в които няма обратни товари. Като, например, Уелс. Виждате, ето целия Уелс има курсове само долу Южен Уелс, Кардиф. Той сега, ако взема курс, да речем, е тук за Аберестуич, милите са около 100-150 и аз, отивайки до там, няма какво да взема обратно. И трябва да се прибирам празен. Или да хода най-близкия курс тук над Херефорд. Което са празни мили, което е неоправдано. И за това винаги, когато се взимат курсовете, трябва да се мисли и има ли обратни товари. Има, както казах, много райони, в които обратни товари няма, като, например, Шотландия. Виждате, в момента цяла Шотландия има 4 курса. Единбург, Глазгол и Дънди. И сега, ако взема курс, да речем, за Глазгол, и този курс не ме устройва, аз нямам какво да се прибера. И трябва или да хода празен, да речем, ето, до този район, Уитби, Съндърланд, Ньюкасъл, което са супер много празни мили, което никак не е оправдано. Или трябва там да спъва в камиона и да се надявам, че утре ще излезе товар да сляза към Англия. И това е общо взето. Надявам се да ви е било интересно да видите и другата страна на, на транспорта, да видите, когато няма курсове, буквално буквално си ги смукаме от пръстите. Трябва за да работи камиона, аз трябва да така да го направя, че да е оправдано, да не е фирмата на загуба. И когато няма работа, това е почти невъзможно. Много е лесно, когато има супер много работа и когато има цени, тогава вече мога да си избираме курсове. Тогава, както се казва, ножицата е в нашите ръце. Ние определяме цените, когато обаче няма и топката е в ръцете на спедиторските фирми и логистиките, тогава те режат баницата и те определят цените, което транспортните фирми не ни устройва. Защото пак казвам, че когато в случая както няма работа, аз трябва днес да направя поне два къси курса, за да има печалба в фирмата, но виждате, че първо, че ги няма, той един няма в моя случай, да не говорим за следващ, примерно, обратен товар, за да мога този камион да го прибера обратно и шофьора примерно да си спи вкъщи, което когато няма работа е почти невъзможно. Или пък, ако е трампер и а, не му е проблем да спи в камиона, окей. Примерно, сега мога да взема курс от тук, да речем, до дерби, оттам мога да го сваля, да речем, на Лондон. И вече от а, утре от Лондон да му търся обратно. Само, че когато в този случай няма курс до дерби или от дерби до Лондон, не правим нищо. И сега, ако взема, примерно, този до Хедес Дън, това ще е за днес. И много зависи сега каква цена ще му дам, за да горе-долу да е оправдано, защото а, 180 мили са си доста. Аз докато, виждате, товаренето е между 11 и 1, докато на товара, докато мина 180 мили, трябва да разтовара в 4. И обикновено радено разтоварване е час и нагоре. Много зависи от зависи. Аз ако разтоварам 2 часа, то стана 6 часа. И 6 часа вече няма товара. И днес оставам само с този курс. И сега за тези 180 мили, те ако не ми дадат поне 600 паунда, минимум, не е оправдано. Фирмата автоматично е на загуба, защото ние имаме гориво да отида първо до Мидалич, празен. Оттам да на товара трябва да отида до този град. 180 мили. Това е гориво това е заплатата на шофьора, това е най-таута, всеки трампер получава, зависи в Англия, са командировачни, 25-30 паунда, на спане в камиона, това е и паркинг, паркингите вече са по 30 паунда и нагоре, и сами можете да си направите една сметка, колко е добре. И пак казвам сега, ако има работа, и тук за тези 180 мили аз съм сигурен, че повече от 500 паунда няма да дадат. И 500 паунда за 180 мили са отвратително малко. Ако дадат 500 паунда за 180 мили, това са 2,77 на миля, което е малко. Да се остане само днес, т.е. да се остане само с един курс за деня. 2,70 са малко за тези мили. И даже той този курс изчезна. Има един сега от Нортвич до Престън. За днес е 48 мили. Супер е! Даже сега ще го клоут на него. След малко. И той е 50 мили. Като отида на Престън, пак трябва да се прибера с нещо. Защото ако остана с... А, само с този курс, тези 45 мили няма да са повече от 250 паунда. И ако остана днес с 250 паунда, това означава, че за днес фирмата е на 100% загуба. И виждате, да не се повтарям, че и спедиторската работа не е никак лесна. Трябва да се мислят много неща. Ако пък в друго видео ще направя и как се случват и групажите, ако пък трябва да мислим и за групажи, тогава хептен става сложна работата. И това е, да. Надявам се да ви е било интересно, полезно за спедиторите. Но някой спедитор, ако го гледа това, на него му е много ясно за какво говоря. Така че за шофьорската аудитория дано да е било интересно. По един палец, чао до следващия път.